Станете прави. Станете. Енис, айде Кирчо. Айде, да. Айде, тръгвайте, тръгвайте. Добре, добре. Дани. Да? Петьо. Айде, тръгвай. Петьо, зад Енис. Добре. Оздравете инструментите. Сядай. Случай твоя празник, мамо, кукиче аз ти давам. По случай твоя празник, мамо, сърдечно аз ти пожелавам. Търките, щом премина, да носят и сестриче, и на него до година да дам едно кукиче. Дони кавала, дето го намерих сутринта на двора, че да видим на кое момче е. Хем да ни посвири, хем да си поиграем. Пито! Don't
Как летят небето веселите птички, как не виждат нашите очички. Как ухото чува хубавите песни, как езика казва лесно всяко слово. Как изгрява слънце всеки ден отново, а пък как плана бързата и голяма, ще попитам мама. Искам, мамо, сете сладко, аз ме те наричам, за да видиш и познаеш колко те обичам. Искам да сплета ръчички, пръщета да свия и сърдечно топло, нежно тебе да обвия. Искам да се бабка тебе, приказки не слушам, и твоите пикват и топловете на си изкушват. Дани! Внимавай да ми ударя моята подарък. Мамо, най-красивия подарък искам да ти поднеса, като слънце на ярък